Това е тигърчо. Ще да пие вода. На времето тигърчо дойде като малко котенце и го осиновиха другите котки, по-големите от двора. И той толкова беше благодарен, че реши да стане охрана на двора, да ги отменя в тази толкова важна работа. Той е много дружелюбен и когато започне храненето, почва да се гушка с останалите. По този начин им засвидетелства колко е привързан към тях и верен. Тигърчо! Чакай да му сипем вода, да видим дали ще избяга. Тигърчо! Може ми да ми полееш в това? Да видим какво е това. Как се казва това растение? Здрасти. Добре, тук снимаме си някакви клипчета. Да. Лавандула. Лавандулата расте. Това е. Това е котката Клеопатра. Клеопатра. Като цяло един много спокоен обед.